според мен това са едни напластявания от студената война. Поколение китайци, поколение европейци са израснали с образа на един голям червен съсед от изток. И някъде в съзнанието на европейците, може би до голяма степен, Китай взе място, което играеше СССР като едно плашило. Но трябва да се каже, че Китай далеч не е СССР. Китай е показал последователно, че за един мултиполюсен свят. И затова аз вярвам в искреността на Си Цзинпин, когато той декларира, че е за един силен, проспериращ Европейски съюз. Прав сте за тези данни. Бих желал да цитирам едно изследване на Жюлиен Бюфе от университета Париж 10. Едва 25% от французите виждат Китай като съюзник, 48% го виждат като съперник и 27% са неутрални или нямат мнение. Какви са тези цифри по отношение обаче на Съединените щати? 39% от французите виждат Съединените щати като съюзник, 35% като съперник и 46% са неутрални. Добре, това са проучвания на общественото мнение, господин Белев. Момент. Господин Белев, това са проучвания на общественото мнение. Обаче има големи проблеми между Европа и Китай и между Съединените щати и Китай. Първо, какво партньорство, когато има такава голяма разлика в размерите на икономиките на Европейския съюз и на Китай? Какво става с еднопосочността на инвестициите и на търговията? Какво става с страховете от шпионаж? И не само с Huawei, но и за това, че китайските фирми, когато посрещат европейски инвестиции на европейски фирми, искат достъп до технологиите. Това са проблемите. Оставете Съветския съюз и страховете. Това е една реалност в съвременния свят, номер 2 или номер 1 икономика, която великите сили, политиците щът, искат да се съобразяват и се получава един така любовен, тежък триъгълник между Европейския съюз, САЩ и Китай. Моето мнение е, че Китай в обозримо бъдеще няма как да замести САЩ като съюзник номер едно на Европейския съюз. Твърди дълбоки са нашите исторически, културни, икономически, ако сете семейни връзки, голяма част от граждани от европейски происход. Но трендът е такъв, че Китай е икономика, с която не може да не се съобразяват. Знаем, че Франция, Италия са едни държави, които едни от първите западни държави, които признаха Китай. Те имат многомилиардни инвестиции в китайската икономика. Големите френски предприятия, Peugeot, Citroën, имат автомобилни фабрики, също така Fiat, Iveco, Nanjing имат огромни фабрики от италианците. Наскоро пък Китай закупи фирмата за автомобилни гуми Пирели, която беше, нали, може би най-високите технологии в тази област. Така че икономиките са взаимно обвързани и именно тези шефове на големи концерни, които правят многомилионни печалби в Китай, няма да разрешат на господин Макрон да развали отношенията. Самият той беше посрещнат помпозно миналата година в Пекин. Нали, Франция, не, държава, нещо не ви разбрах. Макрон, желали французите. Господин Белев, не е въпросът какво желание на Макрон да развалял отношенията? Нали, така казахте или не ви чух правилно? Въпросът е, че френският бизнес се оплаква от това, че няма достъп до китайския пазар. Италия и Франция, освен държавата Монако, която все пак не забравяме, че е суверенна държава. Защо за първи път въобще в цялата история китайски лидер посещава Монако? Защото с Монако беше сключен договор с Huawei за изграждане на 5G, на мрежа за пренос на данни от пето поколение. Реалностите са такива, че Huawei е единствената фирма в момента, тя е частна китайска фирма, която има такава технология, а всички говорим, така че технологиите на пътища са свързани в свързаността. Големият проблем с... Когато господин Макрон бъде извикан в Вашингтонски обком, той може да каже, има това не е в Франция, това е, нали, Монако е една суверена държава, те сами са го взели това решение, но факт е, че
Телекомуникационната мрежа на Монако е част от тази на Франция. Ставаше въпрос за друго. За шпионажа. Да? Ставаше въпрос за шпионажа от Huawei и изобщо от икономическите гиганти в Китай. За това става въпрос. Ами, значи, това са опасенията, които Съединените щати огласяват, като знаем, че беше арестувана дъщерята на собственика и основателя на Huawei в Канада. Това са едни недоказани обвинения, честно казано, както знаем, че Съединените щати около 50 милиона долара похарчиха 4 години, 2000 души разпитани, над 500 претърсвания, да се търси някаква връзка на руското разузнаване в изборите в Съединените щати. И така връзка не беше доказана. Сега мен ми е трудно да кажа има ли няма те вратичка. Но знаеме, че както е написано в Библията, всичко скрито ще стане открито. Добре. Винаги ще се намери някой whistleblower, като господин Сноудън, да речем. Добре. На този етап не са доказани те обвинени, че тази технология има такава врата, която да позволява на китайското ЦК да шпионира телефонните разговори в Европа.